това е най-добрата организация в България. Ако трябва да споря с някой, аз съм готов да споря с него. Нямаше да ти е като нещо, което искаш да си оставиш в CV-то, в статистиката след това, че си взел участие в One Championship? Не. По никакъв повод. Аз ще участвам там. Аз ще се бия там. Когато почина баща ми и нали, майка ми, аз не знам как се е справила жената. Мисля, че с две момчета ние сме ученици, трябва да ходим на училище, дрехи, обувки, нали, всяко нещо. И в един момент започнахме ние да работим с брат ми. И имало е доста така ситуации в живота ми, които са ме изградили като характер и като човек. Като се оперирах и не мога да ходя да работя, да си плащам сметките, и се преместих в общежитието. Тогава започнах да живея в общежитието и някак си всяко едно малко нещо, което се е случило, всяка една ситуация, тя те изгражда като човек, тя те изгражда като характер, тя ти показва, че абе, в смисъл, може да е нещо лошо, ама има много по-лоши неща. Радвай се на това, което имаш. Най-малкото, което е здрав си, всичко наред. Имаш прекрасно семейство. Смисъл, какво ти трябва повече? Преди това, което обичаш. Опитвай се да бъдеш добър човек. Защо се опита да направя този екип, който имам в момента? Защото аз нямам. И на мен ми е нужен. Аз имам нуждата от тези хора. Те може да нямат нуждата от мен. Те имат хора в зали. Аз имам нуждата от тях. Нека всички фенове на бойните спортове и всички, които искат да гледат зрелище, да дадат на Cage Steel 35. Пожелавам на всички участници в Cage Steel да направят едни здрави битки, атрактивни битки, да вдигнат нивото на българския ММА по този начин, защото моето наблюдение е, че една голяма част от срещите в българския ММА са скучни. Ще му е много тегаво. Долу ще му е тегаво и ще няма да му хареса мача. Имаше. Добре, интересно за къде. Някакво мабутни. Много грозно може да прозвучи, обаче аз съм минал съм през много по-гадни и много по-тежки ситуации. Излезнал съм от ада и някой ще си помисли, че мога бутни с нещо. Няма с кого бутниш, в смисъл няма какво да стане. Поне два мача ще направя още тази година. Росимене, здравей! Благодаря ти за гостоприемството, че ни прие в залата, в която сега тренираш. Ще те помоля да кажеш за част от нашите зрители, които не знаят къде е залата на Десант, къде се намираме. Здравей, Жорка! Много се радвам, че си тук в залата на Десант Кикбокс в Добрич. Залата, както виждаш, ти е прекрасна. Имаме всички необходими условия. Защо се готвиш в Добрич? Ами... Така да го задам като въпрос. Какво намираш тук, което не можеш да го намериш в другите зали? Истински хора. Намирам истински хора, с които мога да работя. Намирам обстановка, която е нужна на всеки един състезател, който иска да се развива. Намирам треньори, които обичат това, което правят и го правят с огромно желание, отдаденост. И за тях не
как, нали, не искам да прозвучи недобре, но за тях не е важно колко пари ще изкарат от тебе, за тях е важно да имаш резултати, да постигаш просто, да постигате заедно нещата, които искате да постигате. Работил съм с хора, на които съм много благодарен и които са допринесли за развитието в моята кариера, да стана на по-високо ниво, да се изградя като характер, като боец. Но сега, на този етап от моята кариера, аз мисля, че съм си намерил хората, с които се чувствам много добре и с които мога да работя с удоволствие. Предразполагат ме да работя по много по-различен начин. Здравейте, аз съм Драгомир Йорданов. Бив състезател съм по ММА и кикбокс. В момента съм треньор и председател на спортен клуб Десант Кикбокс, град Добрич. Екипа, който имам в момента, е един от най-добрия, може би най-добрия в България. Не искам, нали, пак да обиждам някой, но имам страхотен екип. Най-добрите професионалисти, които може да има в България, аз работя с тях. Ако можеш сега да направиш, да речем, разлика с предишните отбори, с които си работил, къде виждаш основно? Знам, че тук по традиция това е може би едно от нещата, с които се слави най-много този клуб, е, че в стойка тук са безкомпромисни. Тоест, дори човек да има някакви резерви в това отношение, като дойде и като постои малко му минават тези резерви. Жорка, просто ако сега ще видиш момчета как тренират, и те не тренират изобщо силово, изобщо няма никаква... В залата ние се докосваме само. Няма тежки спаринги, няма убийства, нокдауни, нокаути, няма такива неща. В залата всяко едно нещо е много прецизно, много примерено, постоянно се работи по един и същ начин, работят са необходимите неща, които трябва, както тук, така и във Варна, залата на Николай Добруджански, Десант Академи, Добруджански Академи. И просто стила на двамата треньори е такъв. Те обичат начина, по който преподават. Преподаването, което те имат, е много по-различно и много по-специфично от другите клубове, с които съм работил и другите зали. Но разликата... Не знам, просто си намерих хората, с които се чувствам, с които работим цялостно ММА. Защото много различно е да работиш само, примерно, с треньори по бокс, да работиш с треньори по кикбокс, да работиш, примерно, с жилжицу, нали, треньори, но когато треньорите са занимали с ММА, имат поглед върху ММА, разглеждат, нали, детайлите, искат да анализират примерно противник, искат да наблюдават, искат да се работи целенасочено за някой. Нали, да са, елемент. Да имат всеки един елемент, нали, който може да се отдели и да се работи за конкретен противник. Това е нещо, което наистина много ми допада. И заради това се опитвам, нали, да съм тук и да тренирам. Те работи, които ние ги работим, ще ги видите в действие. Те ще се остават тайна. Нали, това, нашия клуб тук, сме специалисти по кикбокс. Имаме световни европейски шампиони, нали, медалисти по международните първенства на вакуум много. Тук в България няма да коментирам, там сме абсолютно доказани и боя ни в стойка е на много високо ниво. Така че той ще надгражда все повече и ще виждате много интересни неща от него в стойка. А имаш ли нещо, което... Работи съм много добре с моите момчета тук. Изключително добре, те го приеха много добре, той ги приеха много добре, сприятелиха се, партнират се, показват се. Даже той по времените, защото пък им е интересно, нали, борбата, показва им разни работи и така. Добре вървят нещата. Какво ти беше първото впечатление от него, като дойде при вас? И изненада ли ти това, че човек, който е от друг град, идва да тренира при вас? Защото много хора в София общо взето обичат спекулациите. Обичат, като видят нещо такова, и да започнат да си разсъждават, да си правят свободни съчинения. Каква беше причината за това и как се стигна до контакта? Как направихте контакт? Значи ние се запознахме в НСА. Там сме в един випуск. И така почнахме да тренираме там на поляната, понеже залата много-много ми хареса в НСА, както виждате тук.
Нали, залата е доста по-хубава и аз като цивих първия път в залата с Руси, викам, а Руси, тук повече не искам да... И на поляната продължихме да се тренираме там между лекциите и така се сприятелихме, паснахме се, той пълно доверие ми има на нещата, които правим. И в един момент, той мисля, че беше тази зима, като се видяхме в университета, ми сподели, че иска да почне да работим заедно с мен и с Николай Доброжански. Направо мисля да се премести тук и аз съм за. Нали? Ние се сработихме доста добре още там в НСА. Имаме едно виждане за нещата. Имаме пълно доверие на мене. Уважавам много Николай като специалист и мисля, че с първата среща го доказахме. Нали? Той за много кратко време успя нови оръжия да добавя в играта си в стойка, прекара с кикбоксер в стойка цялата среща, нали, и го нараняваше много сериозно на много пъти. Мисля, че вървим в правилната посока. Идеята е да го променим до така степен, че той да ги разпилява в стойка и когато се пожелава, тогава да ги сваля на земята и там вече да ги довършва. Мисля, че съм достигнал до... Имам много по-големи цели и много по-големи амбиции. И когато ги постигна, може би, тогава бих си казал, нали, има защо хората да искат да ме подражават или пък по-младите, нали, да гледат на мен като пример. Докато сега, нали, не знам колко съм постигнал. За мен това, което... Успехите, които имам, са много малко. За мен са... Не са толкова много. Просто искам да бъда все по-добър и искам да се доказвам повече на себе си. Тая контрадикция, според мен, това противоречие при теб идва от факта, че ти казваш, че си постигнал малко, но се сравняваш с много сериозни величини. Докато хората не се изненадват от това, че искат вече на този етап от твоето развитие да има хора, които да приличат на теб, защото те приравняват към това, което виждат в България. И това, което виждаш в България, ти си над него. Определено ти си ниво, което е над него. Така че не е лошо това, че ти не го виждаш това нещо, защото ти продължаваш да взимаш нещо много по-сериозно като пример. Нещо, което е далеч по-напред във времето. Ти следиш за пример за подражание хората, които видява в Франция, когато ходи на UFC, или възможно най-висока проба състезатели. Да. Ама ето това е важното и това е голямата разлика, защото през годините имаме много примери за бойци в България, които те никога не си надминаха нивото, защото за тях да бъдат тук над всички останали е напълно достатъчно и това може да е края на кариерата им. Много се радвам, че ти не разсъждаваш по този начин. Не знам колко е достатъчно. В смисъл, ние сме много малка страна и не смятам, че трябва да се сравняваме с България. Не трябва да сравняваме Европа. Всеки човек, нали, трябва да иска да се сравнява с нещо, но е много важно с какво точно. Нали, каква му е крайната точка и къде иска да е. За мен е важно аз да бъда един завършен боец на световно ниво, да се бия в най-добрите организации и да показвам колко съм добър и колко добър мога да бъда. Те заради това и повечето хора, гледайки твоите срещи, те вече
те считат за някои от ветераните, те считат, че си много напред с материала. Те не си дават сметка, че ти си на 26 години. Малко твоята ситуация ми напомня за тази на Макс Холуей, където всички казват, е, той вече, нали, от ветераните, да, той разполага с необходимия опит, но той има много години в спорта пред него. Ти имаш още повече, ти имаш с 6 повече от него дори. Да. Така че това също е от значение. Може би от... Може би допринес много от това, че започнах професионалната си кариера извън България. И мачовете, които започна да правя, те бяха извън България, някакси... хората смислят, че като излезнеш извън България се биеш и ти вече си на много високо ниво. Но аз мисля, че трябва просто да се опитваш постоянно да се предизвикваш и да имаш някаква крайна цел, която гониш. Не е точно примерно, за мен FNC не е много голяма организация и не е най-голямата организация, в която искам да бъда. За мен има организации като One Championship, като UFC, като PFL, които, нали, наистина мога да кажа, че това са организации, в които ще се гордея, като се бия там. Няма да ми е примерно дискомфортно и няма да се чувствам не на място си, защото аз знам, че рано или късно ще съм там. И ще съм го приел, главата ми ще го е приела, че аз вече съм там. Сега, тук е момента, в който ако искаш после този въпрос може да се премахне, обаче аз искам да се знае. И в залата стигнахме горе-долу до там и реших да го спастя, когато вече сме само двамата. Ти имаше шанс да бъдеш част от една от тези организации. Само че, както казахме, подчертахме и в залата, ти искаш българите към българите да се подхожда достатъчно сериозно, както към всяка друга нация. Така е. Съжаляваш ли понякога, гожди ли те понякога това, че си имал шанс да участваш с много кратко предизвестие, с изключително кратко предизвестие и не си го направил? Не. По никакъв начин. За вас не мисля, че трябва да съжалявам за нещо. Нямаше да ти е като нещо, което искаш да си оставиш в CV-то, в статистиката след това, че си взел участие в One Championship? Не. По никакъв повод. Аз ще участвам там. Аз ще се бия там. Когато си готов за това нещо, да. Аз ще се бия там и ще направя много хубави мачове. И ще покажа, нали, на всички, че там е мястото. Притеснява ли те това, че в този момент разговарял съм с твои колеги дори и с треньори, които са на мнение, че ти и някои от бойците другите в България, които предпочитат да мерят сили в чужбина, изглеждат отстрани високомерни и преди малко те попитах. Притеснява ли те това и защо според теб те го мислят така? Защо не могат да влязат в твоя начин на разсъждение и да приемат... Високомерни от гледната точка на кое? От гледната точка, че... От гледната точка на това, че казваш, когато аз искам, тогава ще стане. Аз мисля, че просто ценим и уважаваме труда си. Не мисля, че сме високомерни. Мисля, че ние знаем колко много даваме и просто уважаваме това, което правим. Нали разбираш защо искам да излезе от теб? А не да се запиша аз в едно от тези шизофренни видеа, дето сами се снимат себе си и да обясня защо е това е така. Защото аз не съм боец, аз съм никакъв, аз никой не съм. Но когато застане един от вас и се аргументира за това взето решение, има тежест, има стойност. Ако аз застане и ви защитавам, ще излезе даже налепо. Защото ще излезе, че аз защитавам Руси Минев, Стефан Миленов, някой, който решава, че иска да се бие в чужбина, че смята, че е на ниво за чужбина. В смисъл, аз знам, че съм на ниво да се бия в чужбина и аз го правя. Нямам проблем, както видяхме, нали, да се бия в България. Но искам просто да уважават труда ми. Защото нещата, които правим, и както и Мариан каза, нали, има хора, които не са виждали изобщо, не са занимавали със спорт, обаче коментират, нали, говорят. Ние даваме много. И имах един разговор, бях в една зала и водих тренировка и след това си говорихме с момчетата. И едно от момчетата ме пита, добре, лесно ли е? Смисъл, че, нали, как да го... Как, нали, се случват нещата?
много ли е трудно? И аз му казах, много е трудно. В смисъл, ако ти кажа, че е лесно и ако ти кажа, че няма много жертви и примерно тренираш си и си правиш каквото си искаш, не е така. В смисъл, че много е трудно. Да си на лагер някъде, да си далеч от семейството си, да си далеч от приятелите си и ти... Има хора, които са на ниво, които не го разбират и не искам да обиждам никой, но някак си не си ценят времето. Не разбират, че времето е ресурса, който е най-важен и който няма как да го върнеш. В смисъл, днешния ден ми дава, аз няма как да върна днешния ден. И за мен времето ми е най-ценното нещо, което имам. Това аз как си разпределям времето и с кой си разпределям времето е много важно за мен. Едно от нещата, които са много важни за мен е да имам време за семейството си, да имам време за жена си, да имам време за брат си, за майка си, да си виждам племенника. И това е нещо, което, нали, така, когато съм далеч от всички, нали, по лагери, напред-назад, и е някак си, абе, кофти е. В смисъл, че оставаме настрани това колко тупанец ще вземеш, това, нали, колко спаринга ще направиш или пък колко ще тренираш. Аз обичам да тренирам. Аз обичам да виждам колко по-добър мога да бъда. Обичам да виждам колко по-бърз мога да стана, колко повече мога да издържа, колко мога да надиграя другите, с които играя. Обаче не да ги прибия, а да ги надиграя. Това обичам. Просто има неща, нали, които хората смислят, че като идиш някъде и като тренираш много тежко и вече много е трудно да тренираш тежко. Ако го обичаш и ако го правиш със желание, на теб не ти е пречка, в смисъл, че не ти е трудно да го правиш това нещо, защото ти го обичаш и ти го правиш. Обаче има други фактори, които те някак си по-скоро те... Смазват те психически. Малко по-скоро. Психическите чувства са гадно, чувства са, че пренебрегваш неща, които са важни. Мислиш ли, че в дадени случаи става въпрос за липса на самочувствие, национално самочувствие на някои от нашите състезатели? Чисто като хора им липса самочувствие. Да, има. Те искат да се чувстват част от нещо общо в един индивидуален спорт, което е много трудно. Много е трудно, защото ти трябва да покажеш ти на какво си способен. Когато излезеш да се бие, да, както казва Джон Джонс, като заключат клетката, Никой няма да влезе да ти помогне в клетката. Мисля, че най-много съдята да спре по-рано мача, защото те бият много. Нали? Смяташ ли, че е въпрос на липса на самочувствие у някои хора? Да, мисля, че го има то вариант. Мисля, че психиката и самочувствието са много важни. Аз не мисля, че имам голямо самочувствие. Не, аз не казвам, не използвам понятието самочувствие като нещо негативно. Доста често в България в понятията самочувствие, амбиция, мотивация се използват, се влага негативен смисъл. Да. А това са си много хубави думи. Да, така е. Аз те разбирам и нали, смятам, че трябва да имаме самочувствие, трябва да имаме да се отстояваме позициите. Трябва да се работи и върху психиката, с някой като ми каже, нали, не е много добре да ходиш на психолог, да не съм луд да ходя на психолог. Не, ама примерно имаш проблем и ако го споделиш с близките си хора, да, те ще се опитат да ти помогнат, обаче те винаги имат една... Искат да ти помогнат по начина, по който да те предпазят и да те успокоят. Да не се почувстваш наранен. Да, няма кой да ти даде критиката, която ти е нужна. А когато някой ти даде наистина страничен човек, погледне ситуацията, разбере къде е грешката, за какво става въпрос, и може да даде наистина съвет, с който ти може, ако можеш да го разбереш съвета и ако искаш да разбереш съвета, да го приемеш. Защото има много хора, които биха дали съвет, обаче ти не искаш да го приемеш. Ти не искаш да го разбереш. Но той дори да е най-хубавия съвет, и какъвто и съвет да няма никакво значение. И
И затова смятам, че просто хората сме много различни и сме... Всеки си е с неговите странности. Така ще го... Не е много правилно за изразяване, но така ще се изкажа. Още повече, че сега не знай, но защо поне за мен е необяснимо. Ако върнеш назад лентата, доскоро беше модерно, така да се каже, в големи кавички, хората от бойните спортове да са, да изглеждат като железните мъже, нали, сериозни, които те никога не се предават пред нищо, те минават с 100 км в час през всички затруднения. Сега, напоследък, в последните няколко години, пак ти казвам, не знай, но необяснимо за мен защо, те се опитват пък да покажат чувствителната си част и, нали, през колко много затруднения били минали. Някои от тях не са минали през никакви затруднения. Да. Чувам, съжалявам, може да звучи грозно, но чувам понякога техните истории и си казвам, ми то аз съм започнал да работя преди да навърша 15 години. Първо съм носил мебели, после съм продавал обувки. И то значи моята история е по-тежка от тяхната. Имам картотека, аз съм бил национален състезател по борба. Пък те никога не са били национални състезатели по нищо. Да. Защо трябва да се спекулира с... Опитват се, може би, да намерят допирни точки с аудиторията относно трудностите, през които трябва да преминат ли, но техните неща не са трудности, съжалявам. Звучи грубо от моя страна. Всеки разбира трудността по различен начин. Да, защото не е минал през истински трудности. Трудността по начина, по който ако някой не е минал през нищо такова и примерно е бил с златната лъжичка или пък постоянно някой го подпира от тук, от там, нали, дава му ръка и когато той види някаква така история, че някой примерно не си е завършил образованието или пък е работил на 15 години, е нещо вау, нали, случило се нещо, кой знае какво. Ми не, нищо не се е случило, в смисъл има супер много хора, които работят от 10, 12, 15 годишни. Това, нали, за някои хора може да е много... Времената бяха такива. Просто смисъл, че знаеш, че нямаш... родителите нямат толкова възможности да ти вземат нови обувки, да ти вземат сак, да ти вземат нещо, което ти имаш нужда от него. И ще ходиш, ще си работиш, ще си изкараш пари, ще си купиш. За вас избягвал съм да говоря за това примерно. Аз... какво детството съм имал, как съм живял, защото не съм виждал смисъл в това да разказвам примерно през какво съм минал. Разказвам го на приятели, на близки, смеем се на нещата, които сме преживели. Разказвам го на жена ми понякога и тя вика Слънце, вика направо. Викам Слънце, вика то, нали, сега ме е смешно, преди не, може би не съм го гледал по този начин, обаче нещата, през които съм минал, са ме изградили като човека, който съм. И аз ако не бях минал през всички тези неща, аз няма да съм човека, който съм днес. И реално погледнато, аз се радвам, че съм минал през всичко. На 26 години съм и съм, може би, така преди си мислех, че съм млад, но вече, нали, не съм толкова млад. На средна възраст съм, нормална, която вече човек иска да си има семейство, да си има деца, гледа, нали, гледа по-напред в бъдещето си, как да си остане, да си подреди живота. И аз не съжалявам за нищо, за нищо. В смисъл, че аз се радвам на всеки един лош момент, който съм имал и да, нали, сега мога да се зарадвам на него, защото той ме е изградил по някакъв начин и защото мисленето ми вече е много по-различно. Преди съм се ядосвал за някои неща и съм сказал, това как мога да става на мен? В смисъл, че за какво става едно нещо, второ, трето и си викам човек, нали, какво става, защо на мен се случват последните неща? Да, бе, ма, случват се, за да мога да сяда да си човека, който си в момента. И ако не са се случили тези неща, ти нямаш да си този човек. Ти нямаш да се изградиш като характер. Още повече с напредването на времето започваш наистина да се чудиш как някои такива неща са можели да ти влияят негативно, да, които от сегашната ти гледна точка са супер несъществени. Особено след като се появят децата, всички тези неща, които си мислил преди, че са проблеми, виждаш, че не, въобще не са проблеми. Сигурно е така. Ще разбера. Пожелавам ти наистина да разбереш. Кои са трудните моменти, кои можеш да отличиш като най-съществени, хайде да не казваме трудни, да не ставаме и ние, да не направим модерно видео.
които са спомогнали за изграждането на твоя характер и все още спомагат за това нещо, защото ти казваш, че си на средна възраст. На средна възраст съм аз. Добре, като станеш на 40, тогава, нали вече, пак ще водим този разговор. Но кое продължава да те изглежда? Кои са тези моменти, които са спомогнали за това да си такъв? Защото вие сте единици с разсъждаващи по такъв начин. Ами... Не случайно съм дошъл. Аз не съм дошъл просто защото някой трябва да гледа после това видео. Който иска да го гледа. Аз искам да те покажа за пореден път. Ти си сигурно най-често сниманият човек в моя, най-много пъти сниман в моя канал. И това не е случайно. Аз искам малките, младите. Моя големия син става жив и здрав след няколко дни на 15 години. Така че аз искам такива примери за подражание да има. Които казват, не, аз съм българин. Няма да ме търсиш 3 дни преди известие или 4. Ще ме търсиш, когато аз искам. Ами, Жорка, ние имахме в такава по-ранна детска възраст много хубаво детство с брат ми. Просто винаги знаехме, че трябва да си заслужим, примерно това да излезем да играем. Трябва да направим нещо, за да получим време да излезем да играем, да идем примерно на рожден ден или нещо, каквото е, нали? Защото баща ни винаги беше, Бог да го прости, той почина, винаги беше доста строг и справедлив към нас и постоянно имахме, защото аз съм израснал от селско момче само. Село, че от малко градче, имам си село, също така и, нали, квартал, в който живяхме, той се е село, той не е град. И винаги ни трябваше да чистим на животните, трябваше да го правим. Винаги имаше нещо, което ние си имахме задължения. След това, вече като пораснахме малко, винаги помагахме на баща ни. Той беше майстор заварчик. И взимаше, нали, ние работихме с него. Когато почина баща ми и, нали, майка ми, аз не знам как се е справила жената. В смисъл, че с две момчета ние сме ученици, трябва да ходим на училище, дрехи, обувки, нали, всяко нещо. И в един момент започнахме ние да работим с брат ми. И имало е доста така ситуации в живота ми, които са ме изградили като характер и като човек. Нали, не смятам, че трябва да даваме точно определени ситуации. Може да се сетя за някое точно определено, но не знам, нали, не искам да разминам. Не държа толкова... да е конкретна ситуация. Да. Просто от живота не е изградил и не е поставил постоянно в ситуации, в които ние трябваше да се справяме сами с него. Ти на колко години беше тогава, когато се случи това? Може би 9-ти клас. 9-ти клас съм бил. И така, след това имаше един период, в който така брат ми учеше в Търново, той е военен. Аз си бях в Стара Загора в спортното и майка ми замина за чужбина да работи. Обаче стана така, че работата нещо не тръгна, тя като отиде там и се лутаха в някакъв момент, нали? Работиха му колко да си плащат те техните сметки. И аз си работех постоянно, в смисъл, че в една строителна фирма все и още са водят, нали, съм работник там. В една строителна фирма работих 3 пъти в седмицата и уикенда, събота и неделя. Или пък 2 пъти в седмицата и уикенда, събота и неделя, за да може, нали, да си плащам найема, да си покривам разходите за седмицата. И, нали, така се случи, че трябваше да си оперирам коляното и
нямаше как да работя. И след това, като се оперирах и не мога да ходя да работя, да си плащам сметките, и се преместих в общежитието. Тогава започна да живея в общежитието. И някак си всяко едно малко нещо, което се е случило, всяка една ситуация, тя те изгражда като човек, тя те изгражда като характер, тя ти показва, че абе, в смисъл, може да е нещо лошо, ама има много по-лоши неща. Радвай се на това, което имаш. Най-малкото, което е здрав си, всичко наред, имаш прекрасно семейство, в смисъл, какво ти трябва повече? Преди това, което обичаш, опитвай се да бъдеш добър човек. По принцип, нямаше да съм в България, щях да съм на лагер в Тайланд. Но стекоха се обстоятелствата, че трябваше да променя дата, за която дата на пътуване трябваше да променя. И останах в България и когато от Сенши така ме предложиха да играя на галата, аз бях, нали, супер, защото ако това е най-добрата организация в България. Ако трябва да споря с някой, аз съм готов да споря с него. Не мисля и не съм виждал по-добре организирано събитие. Говорим за цялата организация, за абсолютно всичко. Всяко едно нещо е помислено за бойците. Просто нещо такова може да ме върне аз да се бия в България. Когато знам, че организаторите искат бойците им да се чувстват добре, искат бойците им да се чувстват професионалисти. Тогава аз мога да се бия в България. В това ли намираш основно разликата между Сенши и другите вериги? Да. Подхода към бойците. Подхода към бойците, това е... Те са много малки неща. Смисъл, не мога да кажа... Но са много важни. Но те като съберат 10 малки неща, те правят най-голямото събитие. Докато, примерно, има неща, за които мога да изпадам в подробности, като... Може ли да изпадам в подробности? Може да кажеш каквото си поискаш. Има неща... Аз не съм на телевизия. Наистина можеш да кажеш каквото си искаш. Като, например, това, че бойците нямат храна след като минат кантара. Разбираш ли? Смисъл, да. Някоя организация прави събитие и момчетата след кантара няма с какво да възстановят. Нямат храна. Трябва да ходят да ядат фастфуд, да ядат някъде, нали, някъде. Бързо хранене, нещо. Да. Следващия момент, нямат трансфер на бойците. Идва някой чужденец и идва в България, ще се бие някъде и те му казват ела в залата. В коя зала да дойда? Разбираш ли? Да. Аз съм дошъл примерно от Португалия и ще дойда в София и ти ще ми кажеш ела в залата. В коя зала? Те са 10 зали в София. Нали? В коя зала да дойда? И нямаш кът мен. Нямаш... Нали? Смисъл, и те се събират някакви неща и ти отиваш и ти си кажеш, че тези хора се подиграват с мен. Смисъл, че аз отивам някой да ми навие бинтовет, примерно. Аз заради това не съм се бил в България до сега, защото бил съм с приятели, които са били, виждал съм как се организират нещата. Не искам да обиждам никой. Нека да се го вземат като градивна критика. Нека да го вземат като нещо, което, нали, мога да се кажа, абе, нали, явно тук има някакъв проблем, може да направим събитието по-добро. Може да направим, нали, събитието да е равностойно, например, на Сенши. Или пък, нали, да... просто има някакви минимални неща, има някакъв минимум, който според мен трябва да го има. Самия факт, че мисля, че предпоследното Сенши ми се обадиха от нидерландска медия, която е специализирана за бойни спортове и ми поискаха контакт с някои от ръководните фактори. Аз мислих, че е станало някакъв проблем. А те казаха, не, просто искаме да видим кой в България организира нещо на такова ниво. Сега ето, че и аз не се подмазвам. Аз не го коментирам или нещо да кажа някой, че имам сметка. Напротив, казвам това, което е. Това е точно така. Аз мисля, че аз не искам, пак казвам, не искам да обиждам никой. Искам просто някой да се вземе градивна критика, за да може да започнат да се правят по-добри събития и да не да гледат само крайния продукт, не да гледат само какво ще излезне по камерата и по телевизията,
Нека и бойците да се чувстват добре. Нека и бойците да си кажат, абе аз, верно май съм станал професионалист. Заслужавам уважение, да. Аз май наистина, абе, виж тук, хората слагат ми бинтове, да. Нали, имам си закуска, имам си обяд. Всъщност, вие не изисквате толкова много. Това са минимал, санитарен минимум. Аз точно това казвам, това е минимума. Да. За, от тук трябва вече да се гледа нещо нагоре. Не може, не е адекватно според мен. Но е хубаво, че вече имаме такава организация, спрямо която другите сега могат да се ранкират. Да. Нека, за мен това е пътя и аз се радвам, че взех участие на Сенши 21. Не само да взех участие, ми се спечели една доста тегава среща. Направихме доста така хубава битка и беше доста добре. Подготовката ми мина много добре, чувствах се в много добра форма. Просто всичко беше по план. За самата среща? За самата среща се да... Може да споделиш как си я усетил през себе си, защото това, което ние виждаме, не винаги е това, което отвътре се усеща. Със сигурност даже не е това. За самата среща, в първия момент, в който излизам от ринга, съм много недоволен от себе си и съм така разочарован, да кажа. И Драго и Доброджански тогава, нали, абе, подстава, смисъл, че успокой се малко. Направи много хубав матч, победи. И аз давай, ама нали, исках да стане още по-хубав. Абе, изчакай малко, тъкмо слезна от ринга, нека да мине малко време и ще гледаш матча. Нали, има какво говорим, обаче нали, всичко е както трябва. И аз, абе, нали, давай, ама нали, можеш и по-добре. Абе, радвай се на успеха си. И аз в първи момент си викам, абе, нали, добре, няма да го мисля сега известно време. И след един час аз търся клип в интернет, нали, търся лайфа да го върна и да гледам как изглежда. Гледам първия път срещата и си викам... Не е толкова зле. Абе, тази среща, викам, добре се е получила. Вътре в ринга, първия рунд, бях така доста... В първата минута, може би, изтървах фокуса и дистанцията. После си намерих дистанцията, почна да работя по начина, по който искахме да работим. Реално погледнато за тази конкретна среща искахме да наложим високо темпо, искахме да работим постоянно, да има финтове, да има работа и да няма много борба. Смисъл, ние искахме да се задълбочаваме тейкдауни, гушкане, нали, темподобни неща, искахме да има работа. И първите два рунда точно това се получи, много ми харесаха. Третия рунд, вече в началото някакъв в средата на третия рунд, се пресяках и просто нещата почнаха да тръгват, нали, надолу, темпото ми много рязко падна. И така, като изтегли в един момент, си казах, към не, смисъл, трябва да го сваля на земята и да търся нещо, нали, да работя или пък да му взема гърба нещо, защото, нали, да не си изгубя да срещата. И така и стана, дръпнах малко назад. После той като тръгна към мен, свали го. И беше една много хубава среща. За мен това е опит, за мен това е нещо, от което аз имам нужда. 3x3, в ринг, иска да играя в ринг, иска да усетя какво е. Много е различно, много е правилника като цяло, целият правилник на Сенши за Опана е доста различен и е интересен. Този твой силен характер ли е една от причините да, аз поне не знам, поправи ме, ако е така, да нямаш официално някой, който те представлява в бойните среди? Обикновено, дори да се преговаря с някой, в крайна сметка ти си решаваш, ти си определяш кой да бъде следващия ти ангажимент. Може би от гледна точка на FNC не са точно така нещата, но иначе... Ми с FNC, примерно, когато имаме нещо, което трябва да се разбираме за следващ матч, нали, ги преговаряме нещата така, че когато аз преценя, тогава се бия. Аз мисля, че имам достатъчно капацитет и мога да си преценям позициите, в които се намирам. Смятам, че не трябва да бързам за нещата, които се случват. И някой, когато иска да взема решение от сега за веднага, да се случи всичко на момента, аз повечето че най-вероятно ще откажа. Защото искам да си видя нещата, да си ги помисля, да ги изкоментирам, да видя кое е най-правилното за мен. И
и тогава да взема решение. Защото всяко едно нещо, всяко едно решение, което вземеш, в случая всяко едно решение, което аз взема, аз трябва да го изпълня това нещо. Аз трябва да направя това нещо така, по начина, по който съм се разбрал. Защото в някакъв момент, ако не мога да го направя така, по начина, по който съм се разбрал, това означава, че аз излизам нелоялен, некоректен и не искам да се случва така. Искам всяко нещо по начина, по който съм се разбрал с някой, да бъде така. Ако има промяна в условията от нечия страна, нека да седнем, да кажем, да изговорим каква е промяната, да видим някой има ли съгласен, някой недоволен, какво се е случило и тогава нека пак да се обсъдят нещата. Аз нямам нищо против да говоря, да има, нали, диалог, да има разговор, в който да се достигне до някакво средно положение. Всички да са доволни. Това също е едно от важните неща, че имаш достатъчно самочувствие, че да седнеш с така важни хора, представители на дадена организация и да си защитиш своята позиция. Като заговорихме за FNC, те бяха много изненадани, когато те ми казват, нали, трябва да изговорим условията, нали, тук по договора това. И аз им казвам, окей, добре, нали, ще ги изговорим. Ами, ние сме ти пуснали договора, ама ти не си върнал нищо. Викам, какво трябва да върна, нали? Прегледа го и каже, викам, аз нали някакво кажа, ще дойда да се видим да говорим. И те, ама как, нали, кога ще дойдеш? Викам, утре ще запаля колата и ще дойда. И запалихме колата и жена ми двамата от тях да се разходим. И те бяха, нали, изненадани, че аз си паля колата и отивам там да се видим, за да мога да говорим. В смисъл, аз искам като седна, като се разбера нещо, даже не ми трябва да се подписвам някъде. В смисъл, аз съм седнал и съм се разбрал. Ако някой злоупотреби с това, което сме се разбрали, окей, в смисъл, няма проблем. Ти мислиш, че ще ме наиграеш мен, ли? Бредлена е грема, няма никакъв проблем. Дай обаче, да види. Да, в смисъл, обаче следващия момент ти си мислиш, че нещо мога да бутне мене. Няма какво мога да бутне. Много грозно може да прозвучи, обаче аз съм минал съм през много по-гадни и много по-тежки ситуации. Излезнал съм от ада и някой ще си помисли, че мога да бутне с нещо. Няма с какво мога да бутнеш. В смисъл, няма какво да стане. Изобщо не ми пука. Семейството ми е здраво, аз съм здрав. Кой ми пука? Кой какво ще ми каже и кой ще се опита да ме наиграе с или с някакви пари, или пък с нещо друго, или пък ще ми обещае нещо, няма да ми го даде, въпреки че аз съм си го заслужил, или пък каквото и да е, без значение. Смисъл, дали трябва ме вълнува това нещо? Изобщо ме вълнува. Сега ти падаш в очите ми, в моите очи, пък това дали си се извисил в очите на някой друг, ми супер. Пред слепите, нали, мога да си мислиш, че си на много висок ниво, ама заради това, че аз ценя себе си и мисля, че съм здраво стъпил на земята. Знам, че съм човек, който е стойностен и има ли нещо, което мога да свърша, трябва да помогна някой, ще го направя, но зависи за кой. И не всичко на всяка цена. Му предстои една битка в София, която ще бъде доста трудна срещу качествен чужденец, не както повече чужденци, които идват в България. Той е от Грузия и е доста твърд корав. Има 5 поредни победи и той се готви усилено. Знаем много добре силните страни на
на неговия съперник и смятам, че ще се справи доста добре с него. Моля, сподели сега малко подробности вече за конкретната ти предстояща среща, защото това е... Ти обичаш да се включваш в нови предизвикателства. Съвсем наскоро се завърна в България, след като мисля, че вътрешно беше убеден, че няма какво да те накара да се върнеш в България. Сега две неща те накарах. Първо Сенши и сега новото предизвикателство е измислено от Любо Геджев, защото този човек не спира да ме изумява с, как да кажа, с енергията, с която разполага. Да. Той е абсолютно убеден, че може да вкара всичко, каквото пожелава в България. Забележи, не изкарва българи да се бият в чужбина, а прави по-трудното. Кара чуждестранни организации тук в България. Да, това е много по-трудната задача. Много е трудно и той имам чувство, че има безграничен ресурс на енергия. Някак си постоянно ти прелива енергията от него. За предстоящата среща подготовката върви много добре. Всичко е наред. Тази седмица е другата седмица с спарингите. Нека всички фенове на бойните спортове и всички, които искат да гледат зрелище, да дадат на KSTO 35 за Христо Ботев. Подготвяме се, в много добра форма съм, не съм излизал, не съм спирал да тренирам и смятам, че ще направим едно много добро шоу. Противника ми е много добър. Добро момчето, 5 поредни победи има, шампиона на грузинската организация, адмирации, но ще му е много тегаво. Долу ще му е тегаво и ще няма да му хареса мача. Имаше. Добре, интересно закана. Ето не закана, аз си го казвам просто, че не искам да заканя, просто... Ще стане много хубав матч. Добре. То зависи, нали, от двамата, но аз съм готов. Той доколко се вложи, но съмнявам се, че той ще дойде без да се вложи. Напротив, до момента заканите от негова страна са повече от сериозни. Да, той така доста, доколкото разбирам, доста говори, но аз не искам да говоря много. Аз в предно интервю казах, че нямам нищо против, нямам някакви проблеми, нямам прено, не искам да се закамвам. Той както той тренира, така аз тренирам, ще покажем. Сега ми хубаво да те питам, харесва ли ти усещането, когато после след силен твой матч видиш съперника ти, че вече е доста по-смирен, отколкото е бил преди това? Има го момента, в който така след матча идват и почват да те поздравяват и нали... Че вече не са имали нищо лошо. Да, нищо лошо, нали? Нали, преди матча, благодаря ти за матча, това е много хубав матч. Да, нали, няма проблем. Но нека всичко да е наред, да сме здрави, подготовката да мине добре и да направим едно хубаво събитие. Той има много хубава основа. Много хубава основа и ни от тук нататък вече само надграждаме. Той реално погледнато неговата основа, фундамента си го има. Ние от тук нататък само надграждаме. Той е работил с качествени треньори. Не е нали, някой да дойм да го учим от АБ. Той си има фундамента, си го има. Нали? Той си има, идва тук с един хубав арсенал. Така. Ние от тук нататък само надграждаме. Не поправяме. Само надграждаме. Казахте нещо много любопитно, че сте си съвпаднали като разбиране за нещата. Това е едно от важните, един от важните аспекти, когато говорим за Руси. Защото той винаги залага на психологията, на философията в провеждането на една среща. За него това не е чисто физическо надиграване, а е нещо много по-сериозно. Ами той е човек, който е целенасочен и има големи амбиции. И за него не е важна срещата, само победата, някак се там да се победи. Ами той, ние, така като се говорим с него и аз, моите виждания за моите бойци са по същия начин, както и за него. Той да побеждава така, а че да става все по-интересен и хората все повече да го искат да го гледат. Не просто да побеждаваме. Смятате ли, че точно тази част липсва на голяма част от по-младите ни състезатели? Тази философската, психологическата част? Защото бойните спортове в наши дни и бойните изкуства не се разграничават, а всъщност са две различни неща. Защото в бойните изкуства се влага много повече тази бойна философия, свързана дори, ако щете, с начин, по който се влиза, порядките, които се спазват и всичко останало, което в наши дни ми се струва, че е малко така пренебрегнато в някои клубове. Ами, конкретно на тая тема, той Руси е много уважителен, много добро момче. Аз за всички говоря, не за него персонално.
За всички, мога да кажа, аз нямам наблюдение на абсолютно всички, има хора и хора. Или в бойните спортове. Аз специално в кикбокса, между другото, съм забелязал, който наблюдавам, доста прилични са момчетата и момичетата, които виждам по състезанията. Ние нямаме по държавните първенства, нямаме нито един инцидент. Всички се държат много културно, треньори, състезатели. Нямам такива впечатления някакви да има да е неуважителен, да е пренебрежителен. Смятате ли, че с течение на годините сякаш се култивирахме малко, малко се смирихме така? Имаше в началото, докато всички влязат в релс и докато всички влязат в еднакво направление, имаше някои различия, а сега сякаш, че всички са много по-професионално подхождащи към спорта. Еми, има много повече информация, имат, нали, примери много повече. Вече бойците, младите, подрастващите имат качествени примери и вече, нали, си избират да следват, да следват една по-правилна посока. Според мен това е причината. Имаш ли вариант да се включиш в някой от другите стилове или ти си държиш да си в твоя си стил? И също нещо друго да те попитам. Когато вървяха пробите и въобще, когато вървят пробите за BKFC и за друг формат състезания, това по някакъв начин представлява ли интерес за теб? Не. Защо? Никакъв. Защото ти си имаш твой си стил. Ми, аз съм си мец. Значи, от няколко години си се имам за ММА. Не ти харесва това преплитане, когато някой от състезателите от ММА реши да си пробва усилията в... Не, няма нищо лошо в това. В смисъл, аз се пускам на граплинг. Имам примерно и кикбокс състезания, на които съм участвал. Нали, окей, няма нищо лошо в това, но за мен лично аз изследвам моите цели. Имам си път, който трябва да си извървим. Опитвам се да си малко-малко, стъпка по стъпка, да си действаме нещата и да вървим натам, на където сме тръгнали. Кои са следващите стъпки пред теб? Сега, като направи едно такова връщане към България, може ли скоро пък да очакваме някаква твоя солидна изява в чужбина? Как вървят преговорите там с... Имам още един мач в FNC, който, нали, ще се радвам да направя тази година, който ми е по договор. След FNC, вече ако може да се разберем за следващ договор, нали, ако двете страни така, ако те предложат добри условия, ако аз съм съгласен с това, което те им предлагат, или ако нямам по-добри предложения, нали, вече ще преценим. Имам няколко предложения за в чужбина, но не искам да изпадам в подробности, не искам да го коментирам много. Всяко нещо се случва бавно, всяко нещо се изисква време и ако тръгна сега да говоря, примерно аз след една година ще съм в UFC, няма да съм след една година в UFC. Ако съм след една година в UFC, много ще се радвам. Но, нали, аз знам, че трябва да надградя много, знам, че трябва да работя много усилено и нещата се случват бавно, не бързам за никъде и знам, че се случат. Въпрос на време. Ако не греша, Мигел Кото го казва това, ако греша ме поправи, че когато е станал световен шампион е имал 1400 пропуснати повиквания и около 2000 съобщения. При загубената титла след това е имал 4 пропуснати обаждания от майка си и това са били всички търсения, обаждания към него. Как се беше ситуацията при теб след поражението? Имаше много хора, които ми писаха. Много голяма подкрепа усетих от много хора. За мен най-важното беше семейството ми как го е преживяло. Как се реагирали, нали, след това, което видяха. И когато всичко мина, мача мина, нали, и вече си се прибрах в България, за мен нямаше много голямо значение какво се е случило. Имаше, може би, хора, от които очаквах да ме питат, нали, как съм и дали съм добре. Но пак казвам, нали, за мен най-важно беше, че хората, които се интересуваха от мен и които наистина държаха на мен, те ме питаха как съм.
И аз им казах, че съм добре. И че ето мнение наистина е значение за теб. Да. И имаше моменти, в които примерно... Благодарен съм много на всички, които са ми писали. И нали, имаше някои, които изчакаха няколко ден, се обадиха. Нали. Благодарен съм много и за мен означава много тази подкрепа, защото разбирам, че наистина има хора, които се сещат, нали, в по-трудните моменти. Но важното е, че наистина хората, на които аз държа, те ме питаха как съм и те знаеха, че аз съм добре. В едно интервю Хабиб казва, че единственото, за което съжалява своята кариера, е, че никога не е загубил, за да се получи от тази загуба, за да усети какво е усещането. Кое беше най-важното като поука, което ти си взел от загубата? И колко в тази връзка, колко по-важно беше веднага след това да спечелиш? Мисля, че загубата беше много важна. Много ми даде тази загуба. Ако бях победил, мисля, че нямаше да спечеля толкова много, колкото спечелих от загубата. Защо? Много хора го казват. Защо? Защото виждаш супер много грешки, които си направил. И не грешките, които си направил на мача, а грешките, които си направил в целия процес. Грешките, които... Защо се опитах да направя този екип, който е в момента? Защото аз нямам. И на мен ми е нужен. Аз имам нуждата от тези хора. Те може да нямат нуждата от мен. Те имат хора в залите. Аз имам нуждата от тях. И някой ако ми каже, че не е така, не бе така. В смисъл, че аз съм нуждая от тези хора. За да искам да успявам и за да успявам, аз трябва да имам екип от хора, с които да работя. И победа или загуба, ако бях загубил, окей, в смисъл, че ще се видя грешките и ще продължим да работим. Ако като спечелих, супер, но аз пак си виждам грешките. И аз пак искам да работим. В смисъл, това, че съм победил, не означава, че аз не съм допуснал грешки. И това, че съм победил, не означава, че... Но просто благодарение на загубата вече са ти индикирани къде са тези грешки. Много неща. Просто това беше най-същественото, което аз така си взех забележка и се опитах и мисля, че съм го променил. Но, нали, имаше момент, в който, нали, си казах, ама ако бях станал примерно 8, 9, 10, 0 и следващия момент губиш и си казах, какво стана тук? Аз съм 10-0, тук примерно искам би. Аз примерно съм на пътя, влизаме сега в UFC и си губя срещата примерно и едва ли не психически мога да рухнеш. В смисъл, мога да рухнеш много сериозно психически, защото ти примерно си достигнал някаква много добра статистика, имаш всички очаквания са към тебе, нали, всеки очаква, нали, въпреки че и много моите хора очакват, никой не очаква, ще загубя срещата. И на букмейкър ти бях пълен фаворит, нали, смисъл, че беше. И другото, което е, аз подцених противника си. Това беше много голяма моя грешка, защото аз до тогава никога не бях подценял противник. А защо го подцени? Защото пращат ми шердълка му. И аз го гледам и към, нали, смисъл, пратете ми някой добър боец, с който да се бие. И те ми казват, нали, руси, няма кой. В смисъл, вече трети човек отказва и това не е единствената опция. И аз го гледам и към, ми, добре, се бие с него. Когато е 5-4-5 ли беше нещо, такова смисъл. И просто го подсних. Гледам мачовете и към, не знам. И някак си, защо го подцених? Защото вече съм 3-0. И аз мисля, че съм голяма работа. Аз не го мисля вече, нали, че съм голяма работа, но искам да се бия, нали, с бойци, които са, нали, с хубави статистики, за да мога да се изкачвам в иерархията.
И следващия момент те им пращат боец, който си мисля, нали, казвам си, сега ако се бие с него и го бие, те ще кажат, ми, нормално да го биеш, той е статистиката му. Да бе, ама, ей, ще някой ако ми каже вече, виж му статистиката, седи с тази статистика, в смисъл, че не иде да говори за статистиката. Някой може да има 10 загуби и да има примерно 12 победи, или пък да има 7 победи, има човека, може да се е сменил екипа, може да е почнал да е бил в много тегъв период. В смисъл, има всякакви неща, които могат да случат. И следващия момент да излезне и да избухне. Заради това, че Оливера и той има много загуби. Точно това си я да кажа. Вземи въздуха си взимах, за да ти кажа за Чарлз Оливера. Обаче стана шампион на UFC. И тук... Мислиш ли, че... Прекъснате. Мислиш ли, че тук в този случай, в такива случаи, когато е и за теб и за другите бойци, социалните мрежи играят много лоша роля? Защото да. Ти едва ли не си мислиш, ето виж ти сега как го произнесе, какво ще кажат хората. Тоест, защото има такова поле за изява, че те могат да ти дадат да. Един вид оценка. Могат веднага отдолу да напишат, какво се радваш, че си бил някой, който е 4-5. Не, мен изобщо не ме вълнуват хората, какво ще кажат. Обаче има голяма част от момчетата, които според мен... Мене изобщо не ми пока... Там психиката им се не пречупва, а се щупва направо. Мене изобщо не ме интересува оценката на хората. Мен ме интересува оценката на хората, които трябва. На нужните хора. Uh-huh. Това ме интересува. Мен не ме интересува в Фейсбук какво ще коментират, какво ще напишат и кой какво ще каже. За мен няма никакво значение. Какво щеш да кажеш след Оливера? За загубата ми иска да кажа нещо. Прибирам се аз в Стара Загора и с брат ми се разхождаме и брат ми тогава иска да ти кажа нещо преди мача, обаче вика, не ти го казах, а сега ще го кажа, вика и няма да спестявам повече нищо. И аз му викам, кажи нали какво? Спомниш ли си вика като се би с Алберто Антич? И аз викам, да, що е той? Антич, вика, той каза точно това, което ти каза, вика за Капоне. Антич каза, нали, че ще излезне, ще приключи в първия или във втория рунд, нали, ти излезне и го приключи в първия рунд. Ти каза също за Капоне, че ще го приключиш или първия или втория рунд. Той да приключи в първия рунд. И аз стоя гледам го, викам, така беше. И той, вика, така беше. В смисъл, нали... Не го казва и повече. Да, ще вземи си пулка. И аз му казах, нали, викам, нали, това беше, това е една обица на охото, която, нали, няма да я забравя. И ще се държа, от време на време ще се почесвам. Да. След това обаче дойде вече новия екип, дойде момента за Сенши. Да. За победа. За победа. За облегчение малко, за отдъхване и за събиране на нови сили, пък за сега това, което да. Предстои. За Кейдж Стил 35. Каза вече за Сенши. Да. Излишно е да подчертаваме, че наистина там работят, грижат се за веригата хора, които са професионалисти. От всяка една гледна точка. Аз съм бил свидетел на това как един от португалците на едно от първите сеншите поиска натурален сок от някакъв сорт портокали. И те му донесаха точно такъв натурален сок. Наистина, вниманието там към детайла, както ти каза, за всеки един от бойците. Не към всички индивидуално, общо, универсално, а към всеки индивидуално. Да. Точно това, което се търси най-ново. Просто... Защо повече организации не го правят? Само въпрос на финанси ли е това? Или не стигат до такава дълбочина на размислите просто? Не стигат до толкова... Не изпипват детайлите, не обръщат внимание. Мислиш ли, че защото голяма част от... Не голяма част, някои от нашите собственици на вериги не са били състезатели в спорта? Има много голямо значение. Нали? Да. Много голямо значение има, да. Защото ти ако си минал през един спорт, ако си ти чупили носа, ако си ти пукали ключица, ако нещо ти се е случвало, най-малкото ще си дадеш сметка, че ти не си просто актив в тая гала, който да им носи посещения, да им носи кликания, импресии и така нататък. Ти си живо човешко същество и към теб трябва да се подходи, като ти използва преди малко един много хубав израз в залата, като към професионалист, не към състезател, просто някакъв състезател. Реално погледнат, те заради това организират професионално бойно събитие. Mm-hmm. Нали? Те се опитват да съберат професионалисти, които да покажат
с какво са по-различни професионалистите от аматьорите? Точно ключово сега казваш. Няма значение. С един от треньорите, водещите на много силен наш клуб в бойните спортове си говорихме и аз му казвам, защо не пускаш твои състезатели на гала вечери? И той казва, защото те не са стигнали до такова ниво. И аз казвам, чакай сега, те са европейски световни шампиони. Той казва, не, ти не ме разбираш. За да участваш на професионално бойно събитие, ти трябва да имаш какво повече да покажеш от всички. Нещо, което да накара хората да си платят парите, за да видят нещо, което не виждат всеки ден, което не могат да видят на европейско първенство, което не могат да видят от всички, от целия отбор, а от някой, който си заслужава да го гледаш. Реално погледнато, нали, когато се опиташ да направиш събитие с професионалисти, нали, да направиш бойно събитие професионално, ти трябва да събереш професионалисти. И ти трябва да се отнасяш към тях като такива. Ако не искаш да правиш такова събитие и ако не искаш да се отнасяш към тях по този начин, по-добре не го прави. Аз си мисля, че за бъдеще, може би някои хора няма да са съгласни с мен, но бъдещето на нашите бойни спортове се корени в това част от вас, като приключат своите кариери, те да бъдат собственици на организации, те да бъдат основни спонсори, те да бъдат менеджери, агенти, за да могат възможно най-добре да се поставят на ваше място и да защитават вашите интереси. Пак ти казвам, една такава организация на професионалните бойци в България ще бъде отлична новина. Драго я нарече синдикат. И синдикат да бъде, под каквато и форма да е. Нещо, което да защитава вашите права и убеждения. Да. Там някъде според мен се корени успеха. Както сега Мариан се опитва той да направи организация. Имаме по принцип, коментирали сме някои неща и имаме идеи за в бъдеще, нали? Ако можем да променим нещо, да направим нещо, с което да се менажират, нали, бойци, да се работи с състезателите, нали, по определен начин, за да може, нали, те да бъдат, те да се чувстват наистина професионалисти, сигурни, те се чувстват да по-сигурни, mm-hmm. защото ние го нямаме това нещо. Но просто не мога да отделя фокус в момента върху това нещо. Не, аз казвам след края на кариерата. Да. Сега е ясно, че не може. Просто смятам, че в даден момент, когато достигна нивото, в което реша да спра да състезавам, аз ще имам още един нов живот, в който мога да се развия и да направя нещо полезно за всички останали. И можете да се включвате също като коментатори. Сега това ме... Виж в UFC какво правят. Доминик Круз, Даниел Кормие, Майкъл Биспинг. Да. Е, че кой по-добре може да ти разсъди за една ситуация на земя? Какво се случва от Кормие? Въпреки, че сега на предпоследния ми коментар имах малко разминаване. Той твърдеше, че става въпрос за захват за гилотина. Аз казах, че Чарлз Оливейра хваща дарсчок, защото той обича да хваща дарсчок. После в социалните мрежи Чарлз Оливейра си беше сложил скриншот и беше написал страхотен захват за дарсчок. Това си ми е някаква лична победа, нали? Не е лошо, но това също е... Това също е полезна изява за вас. Да. Би било безценно. Ами, просто явно организаторите нямат така... Ще имат. Желание да... Ще имат. Когато вие станете организатори, ще имат. Тогава ще е по-различно. Всеки човек е различен, всеки боец подхожда по различен начин. Има някои бойци, които на тях не им пречи, ще гледнат, че се сбият. Има други бойци, които примерно... Те пък няма да излезнат с бия, защото примерно няма да се договорят с организаторите. Нали, аз имам някакви мои правила, които аз изследвам. Следваш, да. И когато имам предложение, аз казвам, това са моите правила. В смисъл, ако всичко е окей, ако на вас ви харесва, кажете аз какво трябва да направя. Нали, какво? Все пак аз си казвам моите неща, които аз искам, кажете какво се изисква от мен. И ако има нещо, което може да договорим, нека да го договорим. Ако няма, окей, все, вие си правите събитието, аз си действам моите неща и всеки е щастлив. Ако може да окачествите играта на Руси с няколко думи, да речем с 5-6 думи, просто да съберете, да концентрирате в тях неговия стил, кои биха били те сега? Ми хрумва този въпрос. Руси, знам, че съвсем скоро ще бъде страйкинг машина
със страшна борба и много опасен ground and pound. Добре. А какво би пожелал на него и на всички участници на Cage Steel? Пожелавам на всички участници в Cage Steel да направят едни здрави битки, атрактивни битки, да вдигнат нивото на българския ММА по този начин, защото моето наблюдение е, че една голяма част от срещите в българския ММА са скучни. Минаваме, параме на земята, търкаляме се по земята и така нататък, нали? И сега, ти като, искам, ти като искам човек, да... който цял живот работи в стойка, нормално е да си го мислиш това нещо. Да, ами... Искам повечето срещи са, както примерно моята среща с Янко Борисов, направих от двамата нещо уникално, много хубаво беше и до ден днешен го помня, искам и така да са повечето срещи, като гирам български ММА и сега гирам UFC, така да бъде. Да се бият стойка, да се бият на земята, да стават, да се изправят и така. Пожелавам им такива битки, зрелищни, за да се вдигне нивото, зрителите да са доволни, да искат да нямат търпение за следващата битка. Точно затова тренирам моите бойци по този начин. Да, зрителите да нямат търпение да ги видят отново. Какво би отправил като призив към тези, които ще искат да дойдат да гледат Cage Steel? Защото това беше причината сега основно да седнем да поговорим с теб. Призва е, ще има много хубави срещи, ще има брутални срещи, събрали са много добра файт карта. Много различни стилове също. Много различни стилове, да. За Cage Steel 35 и нека всеки да дойде да подкрепи бойците, българите, нека всеки приятел, фен, любител на бойните спортове да дойде да се наслади на едно истинско зрелище, на една хубава гала, която се надявам да е организирана по един професионален начин, да е едно страхотно събитие и да зарадват всички фенове на бойните спортове. За нас е удоволствие, когато публиката вика за нас, скандира имената ни, нали, ние сме българи, смятам, че трябва да се подкрепяме. Това е една страхотна тръпка. Хората ще се радват на едно хубаво зрелище. Щом Любо Гежев е замесен, аз не се съмнявам. Точно така. Настройката ми е да бъда доста внимателен, да не давам прекалено много напрежение на срещата и да се изиграе мача умно. Реално, това ме е настройката. Искам да бъда много, много търпелив, да си подбирам движенията и да направя един умен и красив матч. Имате ли подготвена стратегия, тактика? Да. Имаме. Да, няма да те питам какво включва ти. Имаме няколко варианта и спрямо ситуациите и начина по който се разви боя, ще работим с отиграните ситуации, които работим в момента. А след това? Имаш ли до края на годината нещо, което се задава или все още не искаш да казваш? След това ще бъде много интересна година, по принцип. Сигурен съм, аз за това те питам. Да, ще бъде много интересна година. Нали знаеш, че понякога аз знам неща, които вие не знаете, че аз знам. Аз мислих, че аз знам неща, които нали, другите не знаят, но явно и ти знаеш някои неща, които аз не знам. Но поне два мача ще направя още тази година. Поне два мача. Пожелавам ти да си здрав. Тази среща да мине според първата стратегия, която имате, да не се налага да прибягаш до план Б и план С. И каквото и да предвидиш за бъдеще, не само следващите ти две срещи до края на тази година, което така сега ще се буди много въпросителни, нали, кои са тия две срещи, да си ги вземеш и тях и пътя ти на развитие, без значение дали печелиш или губиш, да бъде все този, по който си тръгнал. Много се надявам никой да не те отклонява от него. Никой да не се опитва да ти променя това, което си. Ако аз допусна някой да го направи, ще го направи. Всичко зависи от мен, не зависи от хората. Просто зависи кои хора ще допусна от себе си и кои няма да допусна. Каквото и да решиш, каквото и да прецениш, ти желая успех. Много благодаря. И ти благодаря, че ме отдели толкова време.